Виж, мен няма допускат нито полиция, нито охранителната фирма. Запиши, че получаваш документите при свидетели, двамата господа и полицаите. Задължително го запиши. Имената на господата и полицаите. Задължително просто, да. Аз съм адвокат, само да ви кажа. Така и не разбрахме, че сте адвокат. Да, разбрахте, как ще? Още предния път разбрахте. Аз също нефертичи ви казах. Така че... Ами щом сте нефертичи, тук пише, че камера, пише частен съдебен изпълнител Мариана Обретенова. Не знам каква нефертити сте. Да. Добре, ще ми напамък преди да можеш някой да отшъл. Значи това не се вкуси. Да, ще мина някакво, не само да приключвам. Ние двамата имаме да решим специално, защото аз съм един, да ви кажа, един полицай. Добре, ще ви помоля само да изчакате отвън. Ето, нали съм отвън. Да ми няма проблем, да има напрежение. Аз съм викнала полиция, така или иначе, аз искам да си получа. Да, така е, аз искам да си получа документите. Тя, че се държи непристойно и не иска да ми връчва документите. Смятам, че това е публично място, това е кантора на частен съдебен изпълнител. Нито съм тръгнала да труша, да викам, да крещя. Тя така е решила. И да, за втори път викам полиция тук. Частният съдебен изпълнител изгони адвоката отвънка да чака. Тя защото ми каза да изхвърля, как да изхвърля жената навънка. Какво ви каза, да ме изхвърлите? Ти не го да изхвърлиш, какво ще ви покараш жената? Тя си излезла, няма проблем, си изчака там. Щом се обадил на полицията и готово. Но вие звъняхте на полиция? Да, казаха, че ще изпратят екип. От 4-то район? Най-вероятно, който е района. На 112, да. Аз мисля, че директно на 4-то се звъна, те би трябвало да идва някакъв. Не, аз 112, те вече си. Ето е полицията. Добър ден! Здрасти! Здравейте! Караха ме, не спряха тук едни граждани, че една турска кола не може, както да е, не... Може ли само да ви обясня ситуацията? Аз съм с мой клиент, моята сестра, които дойдохме да си вземем документи от частния съдебен изпълнител, понеже има изпълнително дело. Частният съдебен изпълнител ме изгони, викна охранителната фирма и не желая да ни връчва документите. Искаме да си получим документите. Да, пак по същия начин аз бях, да. Втори път тази жена ме гони от кантората си, аз не мога да си получа документите. Просто искам като свидетел... Искам да си получа документите и излизам и си тръгвам. Просто пред вас, значи нейно задължение да ми връчи документите. Има изпълнително дело, имаме постановление, имаме всичко. Тя отказва да ги връчи документите. А ние в какво качество да задължим да ви ги... Ами вие сте орган на реда, просто искам да, защото тя обижда, вика, крещи, искам да ми връчи документите, да се подпишеме. Обижда, вика, крещи едно, да. За документите е съвсем друго. Не иска да ми ги дава. Никак Ами кажете, тя е нейно задължение, просто искаме да си получиме документите. То е задължение, но аз... Това е такива пак правни казуси, които аз не мога да... Вие сте адвокат и излизате втори път с вас. Да, втори път, да. Искам да си получиме документите. Тя не желая. Добре, кажете ми кой да викна. Ще ви дам личната карта. Ето, адвокатска карта ви давам веднага. Лична карта. Това са такива правни казуси, които аз... Ама добре, кажете ми как да си взема документите. Как да си взема документите? Глупости говори тази жена. Пуснете ме, моля ви се. Полицайите казаха да изчакате вънки сега, какво направи? Ама в момента тя говори глупости. Аз съм дошла тук и не сме искали да получаваме документи. Какво да правя тук тогава?
Не е вярно. Много интересно как моето непристойно поведение, аз викам полиция, не тя.